Защо не сваляме мазнините около талията? Ето 3 основни причини. Наблюдавате напълняване в коремната област, въпреки че се храните добре. Не сте сами. Причините често са скрити и далеч не се изчерпват само с лошото хранене. Висок кортизол. Хроничният стрес вдига нивата на кортизол и провокира тялото да складира мазнини именно около талията. Освен това, повишеният кортизол е свързан с по-висок риск от инсулт и невродегенеративни заболявания, като Алцхаймер. Нарушен глюкозен метаболизъм. Когато клетките не реагират правилно на инсулина, глюкозата остава в кръвта и се трансформира в мазнина около корема. Инсулиновата резистентност често е тихият виновник, за който не подозираме. Лоша хигиена на съня. Недоспиването разбърква хормоните на глада и ситостта, грелин и лептин. Резултатът – повишен апетит, забавен метаболизъм и складиране на мазнини. Решение: управляваме стреса, оптимизираме храненето и даваме приоритет на качествения сън. Ако искате примерен план за справяне с упоритите мазнини около талията, пишете ми "Искам старт" в коментарите.